Корите на хляба се изрязват. След това всяка филийка се изтънява с точилката, така че хляба да се разточи без да се разкъса. Ако има нужда, отново се заравняват с нож. Бананите се режат на ситно. Филийките се намазват с шоколад. В единия им край се поставят накълцани банани и се завиват рола. Яйцата се разбиват с захарта, прясното мляко, разтопеното масло и ванилията. В купа се смесват захарта за поръсване и канелата. Олиото се загрява в дълбок съд. Ролата от хляб се потапят в яйчената смес. След това се пържат в силно сгорещената мазнина. Изваждат се от мазнината и се овалват в захарта и канелата. Соса се приготвя, като крем сиренето се разбива с млякото и захарта. Топлите пържени ролца се поднасят със студения сос.